Здравейте, потребители на YouTube. Днеска това е трети епизод. Колко сме се развили в кладоето. Там някак си почнам къщичка. Тя ще ми изчепя. Ще съм. Да, кеф. Да, и нека да започнем от училището. Да. Ето ли. Така. Някой не изчиства дъската. Знам, че може и с системи редстone. Нищо не даже. Добре. Сега е го тук часовника. И тук театърчето, тук деца имат билети, тук деца продават билетите, тук се влиза към билети, тук кей имаме. Към океанската зона, тук е къщичката на Galaxy Moon BG. Ами да, дай да ви разведем вътре. Всъщност дай да ви разведем и с цялото. И тук, значи в честа има билети. Да, тук океанската зона. Да, е тук Fishing Codes. Тук World In. Продължаваме. И тук вече на Galaxy One BG къщата. И тук цялото аз съм го правил от Джоши. И тук е да честа. И тук е кош. Тук много яко сме направили факлите. Тук той е чест няма нищо. И тук има някакви тактики. Не знам защо са в нея. После ще ги оправя. Тук няма нищо. И някакви там. И тук има някакви простотики. И тук вече тяската. Няма нищо. Ще ви покажа отвън къщичката. Да, я. Вижте отвън готино става. Да. И някаква вода в зоната. Тук няма нищо, тук нищо, тук нищо, тук нищо, тук е Tollface, тук някакви много яки неща, тук и VIP меча, тук нищо. И някакви скелети тук. И това е втория етаж. Няма нищо често, ако ще продължавате. И нека отиваме. Тук пак нещо се навиват. Тук ще слагаме Fishing Codes. И това е много яко. Тук вече лодката и тук светва. Претъмно светва. Тук пак Fishing Codes слагаме, понеже тук съм сложил стъкло си. Тук на система. Ето хотела. Тук се влиза от там. Тук. Абе просто те слагат да е симетрично и от двете страни. И на втория етаж вече направо стаичката, те леглата. Тук нещо като огледало се е получило, не знам защо, иначе те са съвсем друга стая. Но не са прилича на огледало. Те и книгите, вижте как само се въртят. Да, точно като огледало, сега го забелязвам. Еми, тук няма нищо. Чудя се отгоре, защото не съм слагал ли съм често отгоре. Еми, не, накрая. Еми, ще паузирам тук да сложа. Ами да, пече, ето, сложихме често, огледалото. Да, сега го забелязвам, наистина. И така, и нека продължаваме. Искам сега първо да ви покажа колко яко се осветява това всичко. Гледайте, цикат някакво мега яко нещо. Само кеф. Добре, нека продължаваме. И тук си правим пошънки, за... са тия с кокошки. Охо, чив казан. Чудно. Точно пък тук да се спамват. Тук някакви пошънки имаме. Тук водата. Нека продължаваме. И тук вече
печатницата. Ето книги, отвъд станем книги. И такова книженцата е, че тук вече се продават книгите, писани. Да. И пекалната, тук злато пекох. Тако спекох. Желязо пекох и ни продължаваме. Тук барака. Тук да ставим желязо, тук стон. Тук дърц и тук гравел. Нещо зацепи. Тук за гъбите. Пак барака, тук дърво. Тук шига. Боята. И тук пак дърво, защото не винаги стига. Чай да оставим чистите. И сега отиваме в нашата къща. Ето какви неща има. Тук какви неща има. Там сомника, тук те. Тук те, тук те. Тук картата се едно нещо. И ми то не са и такова. Да съм. Виждате само как се строи на картата, много готино някакво. Как се махат дърветата и много яко. Добре, после ще я сложим тук кладенец. И тук кактуси, тук мината, много яко съм го осветил, тук лава. Бахте. Показах и какво не съм показвал къщичката на дърво. Тук за шуга. Да, че е така. Оп. Те тук живее. Покажа боса. Бос. Тук табелки. Покажа. Ну я да стои. Скиф. То всъщност още не е готово. Добре. И сега вече ще спъзна малко. Ташкат ли ти къщата? Так, виж само как ти изчезва. Къщата. Шиш. Добре, но съм така. Те нагъсих го едно хубаво. Да се научила, ако не се строи къща до нашата, да го разбавя. Пак си намил някакъв голям пътиот. 100%. Ами да, ще ползвам докато ставите. Картата се обнови и последно ще ви покажа, подобих хотелчето с 2 блока. Ами да, сложих просто две такива базички. И сам кака! Победа!